Искам да ви помогна малко, когато слагате прозорците или по-скоро когато обръщате прозорците. Един така малък трик, само се увелича да видите по-добре, който ви помогне да фиксирате горната част. Без 1000 подпори и така нататък и така нататък. Винаги естествено може да сложите една подпора или две, която да посхване този профил, но така много по-лесно. Сега не знам дали ще видите от тук, може би няма да се види добре, но аз съм резнал в краищата и в двата края профилите, като съм ги оставил така малко да стъчат горната част, просто да могат да стоят като закачалка в краищата. Тук по същия начин. После оставаш отгоре фибрана, отгоре естествено с пяна. И го оставаш да си изсъхне. И то си става перфектно.